отрече, че Владимир Путин редовно си разговаря с Илон Мъск. Тази информация беше публикувана в голяма статия на Wall Street Journal. Според изданието, руският президент и най-богатият човек на света си говорят редовно. Те обсъждали геополитика, бизнес и дори лични теми. Според говорителя на Владимир Путин това не е вярно. Дмитрий Песков каза още, че руският президент и Мъск са говорили само веднъж, и то преди повече от 2 години. Разговорът им е бил за високите технологии, не за политика. Песков определи тази информация и източниците в публикацията като напълно фалшиви.